Каранга е обратната страна на монетата на Босато. Нали, да. Знаеш, бразилските футболисти, които идват в България, или по принцип те са два варианта. Или са Босато. Семейен, религиозен, спокоен, възпитан, лидерски качества. Или пожар. Тук му се родило детето, той обича града. Един спокоен, свестен. Да. Аре да не го казвам свестен, защото е едно от другото антипод, но другия вариант е Каранга. Каранга. Който никога не знаеш точно къде ще е, в колко часа къде ще е. Историите за Каранга, историите за Каранга пази режим или не. Да, са за отделен подкаст, които се чуват и те са ясни. Него хубавото е, че дали е режим ли или не, няма голямо значение, защото тича най-ново всички ви.